И така, проучване на НСИ, българинът започва да харчи повече, забележете, и става по-голям оптимист за финансите си в следващите 12 месеца. С тази тема се захващаме заедно с икономиста Румен Галабинов и Богомил Николов, изпълнителен директор на Асоциация Активни потребители. Здравейте, господа, радвам се да ви видим. Усмихвам се, защото започнахме да говорим по темата преди да влезем в ефир, за това, че наистина така, това са ни оптимистични данни. Така ли е обаче, ако усреднено погледнем тази статистика, какво излиза на практика? Имаме и графика, подготвена от колегите. Сега ще ги помоля да покажат графиката. 48% от българите. Оп, друга графика тръгнах да чета от вчера. Януари 24-та година, плюс 6,7 пункта, най-високо ниво от близо 10 години насам. Общ показател на потребителското доверие. Дайте сега да го обясним на нашите зрители. Какво на практика означава това? Какъв е извода? Ами вижте, този индикатор се измерва от деня, в който влязахме в Европейския съюз, значи от 2007 година насам. И веднага след началото на COVID-кризата, средата на 20-та година, така. Той падна драстично и последните 3 години, общо взето, така беше в една долна крива. И сега естествено той се възстановява, тъй като този индикатор не може да върви безкрайно надолу или безкрайно... Това е кривата, да, нали така? Ето виждате как тръгна нагоре. Той не може да върви винаги надолу или винаги нагоре. Винаги, постоянно прави чупки. По-интересното в случая е, че той се издигна до нива, които не може да видим назад във времето. Тоест, това е един свръхоптимизъм от страна на хората и на домакинствата. Аз си го обяснявам с това, че имаше едно такова потискано харчене. Той се видя, когато за първи път се облекчиха карантинните ограничения, тогава започна едно наистина компенсиране на това, което човек не е правил. Не е ходил на ресторант примерно 2 години и сега почва да ходи 2 пъти по-често, отколкото преди това. Сега, вероятно, има много такива отложени покупки, които хората имат намерение да компенсират във времето. За мен, като представител на потребителска организация, е важно това желание да не става за сметка на по-голямо задлъжняване от нормалното. Значи, ние вече в няколко така наши материали предупреждаваме, че тези свръхниски нива на лихвите по, примерно, ипотечни кредити, които са характерни сега, не трябва да ни свръхентусиазират, защото никой не може да ви каже да ви гарантира дали след една година тази лихва ще бъде толкова изгодна. Да, и прогнозите са в посока на това, че се вдигнат лихвите по кредитите. Така че бих казал, че този оптимизъм трябва да е малко по-умерен, защото или поне да не бъде за сметка на повече риск. Да. А и БНБ предприе действия за свиване на кредитирането. Господин Галабинов, икономическите обяснения обаче, икономическото обяснение какво е за тези данни? Значи тези данни... Подобря се благосъстоянието ни, както си говорихме, преди да влезем в ефир. Тези или данни все друго? Пак показват, че благосъстоянието се покачва на българското население. Освен това, така нареченото отложено потребление се завръща. Това, за което говори господин Николов. Да, то вече се завръща. Тоест цикъла от тези 3 години между 2020 и 2023 година е вече извървян в посока на нагоре и 2024 година би следвало да е оптимистична от гледна точка на вътрешно потребление и вътрешно търсене. И на това се залага и в бюджета ни за тази година. Тоест бюджет 2024 година залага доста повече на продължаващо вътрешно търсене, отколкото да кажем на износ, защото имаме предрецесионни, за някои държави вече и рецесионни състояния в еврозоната, които са основен наш външно-икономически партньор. Германия е такъв пример. И съответно вътрешното потребление трябва да спаси, нали, положението. И другото, което се надяваме да се увеличи, това са инвестициите. И мисля, че последващия вече ефект след това повишено потребление ще бъде повишаване на инвестициите. Било то държавни, национални обекти, проекти, националния план за възстановяване и устойчивост и парите по него. Също с него публично-частно партньорство, частни инвестиции чисто,
нали, такива, които да влизат в икономика. Така че аз мисля, че данните наистина са оптимистични. По повод на лихвените проценти, политиките на двете основни централни банки в света, Федералния резерв в Съединените щати и Европейската централна банка, доказаха, че те могат ефективно да се борят с инфлацията. Да, увеличиха основните лихвени проценти, но инфлацията спадна и в щатите, и в еврозоната. У нас обаче лихвените проценти все още държат... Да, но също тренда е за спадане. Ние следваме тази посока на надолу за спадане на инфлацията. Сега, не само от политиките на централните банки зависи на влизането в предрецесионно и рецесионно състояние на някои от икономиките. Защо? Ами имаме големи геополитически рискове. Това беше войната в Украйна, която продължава, конфликта в Близкия изток и сега събитията в Червено море. Те се натрупаха буквално в рамките на последните 2 години доста сериозни такива геополитически проблеми, които налагат реалокации на производства и услуги, пренареждане на веригите на доставки, нали? Забавяне, осъществяването и реализирането на цялата тази верига от добавена стойност, която предприемачеството е подредила. И от тук, нали, може би ще дойде това охлаждане временно, това забавяне на икономиките, но то е предвестник на предстоящ растеж. Господин Николов, по отношение на тези данни, може ли те да бъдат надценени? Не, данните са обективни. Въпросът е как се ориентират хората. Нали, те отговарят искрено, няма никакво съмнение в това. Пак казвам, риска за потребителите е в това, когато има свръхоптимизъм, има и повече желание за придобиване на кредити, което по принцип няма лошо, но и хората трябва да си правят дългосрочно сметка. Това трябва да се научи всеки от нас. Ние постоянно го обясняваме това, когато говорим за енергийна ефективност, например, и като казваме, ако си купите един, искате да си купите един нов уред, смятайте разхода за целия му живот, за целия жизнен цикъл, а не просто продажната цена в магазина. Ако ние това умение не е толкова много развито в българите, както да кажем при германците или други народи, които наистина си правят много добре сметката с молива. Защото, казвали сме го неведнъж, има голяма разлика между това да вземеш кредит, за да отидеш на почивка, или да вземеш кредит, за да си смениш дограмата. В единия случай инвестираш в по-малко разходи за напред, а в първия случай просто консумираш. Господин Гълъбинов, по отношение на риска от поемането на повече кредити, риска в желанието на хората да харчат повече. Това да е риск, който се управлява навсякъде и в България. Тук имаме, мисля, че достатъчно опит. Освен това, 25 години валутен борд с фиксиран курс към еврото, всъщност ни донесе една макроекономическа стабилност, включително и на лихвените проценти стабилност, която ние в момента виждаме, че ни помага да настигнем лихвените проценти в еврозоната, но постепенно, не рязко, без, нали, повишение някакво драматично на кредитите, на лихвите по кредитите на домакинствата и на фирмите в банките. И това ще бъде един процес, който ще върви плавно, тъй като никой няма интерес, нали, да променя радикално този пазар. Другото, което е, България има перспективата за влизане в еврозоната. Кога? До година 2025 година. Мислите ли, че 1 януари 2025 година все още е възможна дата? Да, аз мисля, че все още е възможна дата. Тази инфлация как ще се справи? Много ваши колеги сериозно така подценяват тази възможност. Не мисля, че трябва да се вторачваме в инфлацията толкова много и ще ви кажа защо. А какво ще ни направят, компромис ли? Разбира се, там има толеранс, който винаги се е правил. Това не е някакъв прецедент, който би се направил за България. Такъв толеранс е правен и по други макроекономически показатели за други държави, които са кандидатствали в еврозоната по друго време. И сега, в България 2 пъти поред да ни отлагат заради инфлацията, едва ли ще бъде повод. Мисля си по-скоро, че ще имаме толеранса да бъдем приети според този график за следващата година, под условие за проследяване на инфлацията в следващите още 6 месеца, да кажем, до края на годината. И това е начин да се съчетаят нещата, нали?
и да се спази хем графика за приемане, хем и да се продължи да има мониторинг на инфлацията в България. Сега, това, което е съществено тук да се отбележи, е, че аз мисля, че така нареченото потребителско доверие се възвръща не само и заради увеличението на минималната работна заплата, увеличението на минималната пенсия, увеличение на социалните плащания. Към финал отиваме, да. Нали, паричното предлагане се увеличава. Но това се засилва и от гледна точка на глобалните ни перспективи. Добре, финални думи от вас, господин Николов. Ще ми се този оптимизъм да го имаше и в българските институции, защото това, което най-много ни притеснява, е, че подготовката за еврозоната закъснява твърде много. Имате предвид потребителите, например, двойните цени, които да влязат в веригите? Информационната кампания също. Всичко това, което хърватите направиха за 18 месеца, ние в момента ще се опитаме да го направим за 6 или за 7, да. Което е свръхамбициозно. И наистина, ако споделяме този оптимизъм за 25-та година, трябваше да сме започнали вече с подготовката, пък каквото стане, то не се губи. В крайна сметка тая подготовка, дори и да се отложи с една година, нищо не е загубено от това, че да. Си приел си законите, да. Направил си подготовката, не може да загубиш от това. Аз ви благодаря за това гостуване. Времето ни, за съжаление, приключи. Обаче ще направим една отделна тема и с посока и фокус потребителите. Всъщност всеки един от нас е потребител. Какво би следвало да се случи и как да изглежда тази подготовка, обаче в контекста на потребителите, на търговските обекти, за цените, казах, но то не е само това. Нищо ново, колко вече над 10 държави го направиха след първоначалното приемане. Единствено трябва да гледаме чужди опити и да го повторим, избягвайки техните грешки. Ще направим нищо такава тема с такъв фокус и към господин Галабинов пък ще има въпрос по отношение пък на мерките, които държавата трябва да има предвид, ако търговци започват да спекулират с цените, така както имаше ситуации в Хърватия, между другото. Но темата наистина ще продължим през следващите дни, така че очаквайте поредната ни покана към вас. Уважаеми зрители, реклама сега и продължаваме напред с останалите теми. Очаквам професор Вили Лилков тук след 8-мия пореден опит. В крайна сметка София вече си има председател на Столичния общински съвет.